Казвам се Томи Томова и съм основател на женската общност Girls of Sofia. Стартирахме през май 2023 година и идеята ми хрумна много спонтанно. Един ден исках да се запиша на урок по керамика, но не можах да намеря приятелка, с която да отида. И започнах да се замислям за интересни събития и как мога да събера момичета, които не се познават, но имат подобни интереси и искат да правят подобни неща. И така ми хрумна идеята да създам общност за момичета, в която събирам дами с подобни интереси, с цел да създадат истински приятелства, докато посещават уникални по рода си събития. От уроци по готвене до всякакъв тип гранчарство и творчески дейности, Girls of Sofia предлага много различни събития всяка седмица. В клуба членуват повече от 250 момичета, те работят в много различни сфери, всички са изключително вдъхновяващи, мотивиращи, амбициозни, създава се много приятелска атмосфера и винаги си изкарваме невероятно. Как работи клубът в 3 стъпки? Първата стъпка е, че трябва да кандидатствате в нашия уебсайт, като попълните малък въпросник. След това ще получите имейл от нас, ако сте одобрени от клуба и може да закупите абонамент. Третата стъпка, след като си купите абонамент, е да се запишете на събитие и ние ви очакваме. Членството ви дава и достъп до онлайн група с всички членове, където може да си пишете, да се запознавате с тях и всеки месец имаме програма Приятел на месеца, в която свързвам 2 момичета, които имат подобни интереси, за да се видят извън нашите събития. Третата полза на месечния абонамент е нашето партньорство с много бутици, спортни зали. Може да намерите много различни неща и всеки член от клуба може да се възползва от тези намаления. Ако искате да се присъедините към нас, може да кандидатствате на нашия сайт girlsofsofia.com. Ще видите формата за кандидатстване и ще ви очакваме.